Козловец е българско село, намиращо се в община Свищов, в географския и център. Населеното място е на 18 км от общинския център и на 71 км от областния център Велико Търново. До тези два града се стига чрез третокласен път от село Алеково до село Царевец. Също така има и черни пътища за съседните Хаджидимитрово, Българско Сливово и Драгомирово. Козловското землище е едно от най-големите в Търновска област със своите 61 квадратни километра, сред най-големите по площ местности са камъка на северозапад от селото, Русковия камък, на североизток, Гийклика и Джелепски връх на юг и Американските лузя на запад. Река Саува Бара извира от вече споменатия район Американските лузя, пресича Козловец и става приток на река Сивата река или Текирдаре и оттам се влива в Дунав. В близост до него се намират местостите Русалка и рибарниците край Хаджидимитрово и Драгомировската могила. Някои от по-големите местности около селото носят имената Ехово бърдо, Елиета, Селивовско, Лузенка трапа, Абушев трап, Бащелъка, Чълтията, Акчарско. Климатът в селото е умерен, ветровете са предимно от север и поради близостта с река Дунав градушките са често срещано природно явление. Земите около Козловец имат дълга и необятна история. Археологически обекти са намерени в местности Бехчалъка, Елията Гилика, съвременното село, се споменава в турски документи от 1632 година и носи името Ислива. През 19 век е носило името Турско Сливово. Съществуват легенди, че днешното име идва от преминаването на руски генерал Козловски или че така се наричало още от времето на Втората българска държава. След падането под турско робство селото става българо-турско. Носи името Ислива. След освобождението селото има около 20 занаятчии, основният поминък е земеделие и животновъдство. За периода 1934-1936 година към селска община Козловец се е причислявало и кметство Хаджидимитрово. В началото на 50-те години е имало план около селото да се създаде зелен пояс. Основно училище Христо Ботев е основано през 1892 година. Стефан Боцев от Прилеп е първият учител роден през 1858 година. През следващите десетилетия даскали са били Сава Михов от Беброво, Ангел Бакалов и Райко Кожухаров от Бяла черква, Атанас Райков и Данка Станчева от Севлиево. Православният храм Свети Димитър е построен през 1887 година по инициатива на свещеника Иван Йорданов и Илия Ненов. Осветена е от митрополит Климент. Основно училище Отец Пайси в Свищовското село се основава на 9 ноември 1913. Сред първите учители са били Георги Романов, Цанко Вълев, Пена Рашенова, Йордана Димитрова. Освен тях, са учителствали и волнонаемни учители през следващите години. През 60-те години се открива Козловски здравец център, с лекар, медицинска сестра и зъболекар. Читалището в Козловец е основано на 11 ноември 1889 година от Ангел Бакалов от село Бяла черква. Бакалов е бил ученик на бачо Киро. Първото представление е изнесено през 1879 година и е носило заглавието Осман Паша. Козловчани се събрали да гледат културното събитие в килийното училище, двор на Атанас Попов. В читалището ежемесечно се провеждат вечеринки, на които се четат и обсъждат художествени произведения. Станчо Попов е бил един от първите читалищни актьори. Културната институция спира за определен период поради войните. Дейността му се възобновява активно след 1926 година. За председател е избран Христо Станев, а за касиер Георги Павлов. Членовете наброяват 45 души. Изиграват се около 29 пиеси, сред които Бай Ганьо и Трите зетя, Една булка, Народна седянка, Геновева за календарна година. Библиотечният фонд наброява 695 единици. От 1941 година за председател е избран Величко Ганчев, а книгите в читалището достигат 2493. През 1943 година, освен литературни вечеринки,
се провеждат и 2 танцувални вечеринки. Други председатели на читалището са били Борис Тюлгеров, Никола Мирчев, Станчо Станчев. Днес председател на читалище Развитие е Десислава Тодорова, а секретар Зорка Гецова. Потребителска кооперация Нов живот се основа през 1920 година. Нейни председатели са били Иван Иванов и Алекси Варамезов. През 1944 година кооперацията е имала 73 члена с общ капитал 56 000 лева. Към нея през второто десетилетие след социалистическата революция са се причислени един манифактурен магазин, 3 колониала, магазин за строителни материали, 2 пивници и сладкарница. Кооперацията става част от РПК Свищов през 1974 година. Спортно дружество се създава в населеното място през 50-те години. Създават се футболен и волейболни отбори. Спортист, Козловец, печели 5 пъти областна футболна група Велико Търново, Запад. Футболният земеделец Елит печели 3 пъти Търновската областна група.